Днес е сирни заговезници. Празникът е известен още като неделята на прошката. Той се отбелязва винаги в деня, преди началото на Великия пост, който трае 49 дни до Възкресение. Във всички православни храмове се извършва света литургия. Още за традициите на днешния ден, изпъстрени с много народни обичаи, ще ни каже сега Маргарита Стефанова Марги. Здравейте от врачанското село Дърманци. Виждате сирни заговезни. Тук е в разгара си. На площада е запален огън. По традиция момците и малките момчета го прескачат, за да са здрави и късметлии през цялата година. Виждате колко е цветно. Вият се хора, леят се шеги и закачки. Днес е последния ден, в който момците могат да задяват момите. Отутре това е забранено, както и сватбите. А вижте как в едно семейство почитат сирни заговезни. На сирна неделя младите отиват на гости на възрастните, кумците на кумовете, за да поискат прошка. Простено да ти е и Господ да ти прощава. Прошката, ако не е дадена от сърце, тя не е истинска прошка. Последната седмица преди Великия пост месото на трапезата е забранено, но млечните храни и всичко приготвено с тях е в изобилие. Разрешава се и риба. Както виждате, нашата трапеза е богата, а присъстват задължително питката, баница с сирене и яйца. Най-чакано децата е обичаят хамкане на яйце или халва. Връзват се за червен вълнен конец, а битката е кой пръв ще ги захапе. Не може да хващаш с ръце халвата или яйцето. Червеният конец е за здраве и берекет. А яйцето е символ на какво? На живота. Който пръв хване халвата, ще е с бели и здрави зъбки през цялата година.